Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Когато гръм удари, Димитър Ганев и Георги Киряков са тук и ще говорят за скандалите и политиката. Сюжет с пачки, пудели и правосъдие ще коментира Силвия Великова. Да си представим бъдещето. Професор Георги Фотев е с нас. Иновация за демокрация. Ямболски изобретател Георги Димитров Ампера се срещна режисьорът Николай Василев. Корупцията – точка на пречупване. Малтийски журналист Матю Каруана Галиция. Началото вижте кратък откъс от това интервю на Петър Георгиев. Корупцията не е в кръвта ви, не е в гените ви. Не се раждате корумпирани. Това е продукт на системата, която обществото изгражда. Ще дойде момент, когато ще трябва да изберете дали искате да живеете така или не. Точката на пречупване. Коя е точката на пречупване, ще видите само след малко, ако останете с Панорама. А ние ще говорим точно за това, за политика и корупция. Започвам един дълъг, много дълъг разговор. Дълъг не заради това предаване, а нататък във времето, защото събитията, които наблюдавахме, ще имат последствия. Започваме този разговор с политолозите Димитър Ганев и Георги Киряков. Добър вечер. Добър вечер. Как можем най-кратко да разкажем това, което се случи в последните две седмици? Господин Ганев. В последните две седмици да го разкажем кратко ще е трудно. Но ако трябва да направим някакво по-голямо обобщение, накратко, ще е, че България всъщност не излезе от политическата криза, а тя продължава и всъщност тя е най-дългата и дълбока от освобождението насам. За 3 години и малко ние ще се явим на 6 парламентарни избора. Господин Киряков, това е дълъг разказ, който не започва от тези избори. Специално скандала в избори, в изборни кампании, съпътства политическия процес от много години. Да не кажа от първите избори в България след 89-та година. Така че не може да се говори, не може да се направи обобщение точно какво представлява сега този скандал. Той е част от една продължителна, от един продължителен политически разказ за това как се правят избори в България. Той не е просто част от демократичните промени. Той е от времето на Байгана, разбира се. Тогава също по този начин са се правили по някакъв начин избори. С скандал, с сопата буквално, с купуване на гласове. Въпросът е това, което виждаме в момента, кой му е виновника, кой му е продуцента и кой е загубилия от него, господин Ганев? Не, да търсим един продуцент, ми струва, че ще бъде пресилено. Според мен и всъщност там, откъдето тръгна всичко, имам предвид от ротацията, просто партньорите влязаха в една спирала на надлъгване, прецакване, нацакване, опит да излезеш отгоре. И тази спирала се завъртя и никой не можа да излезе от нея. В този смисъл не смятам, че има някой продуцент, който предварително е решил нещо и се следва това решение по някакъв начин и се опитва да заблуди публиката. Съгласен ли сте? Аз бих наблегнал на това, кое е губещо тази ситуация, разбира се. Губещо е българското общество, губещо е демокрацията в България. Защото това не произвежда политики. Този тип правене на избори. Това не произвежда така визия за управление, визия за развитие на тази държава. На нас ни трябва това. За пореден път, за поредни избори, ние ще бъдем свидетели не на разказ за това как трябва да се развива тази държава, а на разказ за това кой е виновен за нещо, което се е случило вчера, кой е виновен за нещо, което се е случило миналата седмица, кой е виновен за нещо, което се е случило преди 10 години. Въпросът е какво замъглява това, което обичайно наричаме ченгеджийница? Какво не ни дава да видим това? Неспособността. Ще го кажа пак, неспособността да се изгради правилния разказ за това как едно общество трябва да достигне европейски стандарти. Това е изключително важна цел на всяка политическа партия в демократични условия. Нашите партии не знаят как да разказват на избирателите какво трябва да се случи с това общество, с тази държава след 5, след 10 години. Те говорят единствено само за утре. Говорят отново и повдигат въпроса за това ще има ли пак сглобка, каквато имаше в предишния парламент и в предишния министерски съвет. Или няма да има. Ако има сглобка, защо сега се развали тази сглобка?
ако има сглобка с същите ли играчи ще бъде и какво ще става с тази сглобка. А няма разказ за това всяка политическа партия да очертае параметрите на своя, на своята визия за това как трябва да бъде управлявана тази държава, това общество, в интерес на това общество, как трябва да се управлява. Ченгеджийницата, господин Ганев. Тя, тази ченгеджийница е малко черна кутия, в която със сигурност госпожа Великова ще надникне доста по-компетентно от мен. Но тази черна кутия, тази ченгеджийница, както вие наричате, без всяко съмнение ще има някакви политически последици. Какви ще бъдат политическите последици от всичко това, което се случва? Сега, кампанията на Продължаваме промяната, Демократична България тръгва тежко. Ние вече се намираме в кампанията политически. Те влязаха в тази кампания, излизайки от сглобка и озовайки се в епицентъра на скандал. Сега, казвам, че ще тръгне трудно тази кампания, защото, вижте, Продължаваме промяната, Демократична България имаха два основни инструмента, през които успяваха да мобилизират електорат, да разкажат себе си по някакъв начин. Това беше на първо място. Ние сме срещу ГЕРБ и ДПС. Ние сме тук, за да спрем ГЕРБ и ДПС от това да са отново на власт. Но този разказ до голяма степен фалира, когато се случи с глобката. Вторият инструмент, който беше също ефективен и той се поддържа вече години наред, това е общо взето моралния императив, моралната претенция. Струваме се, че след скандала в митниците, в МВР, трудно може да се разчита от Продължаваме промяна Демократична България на този разказ. Говорим за Продължаваме промяна Демократична България. Между другото, ако това се разрази, продължава да се разразява като скандал, не знам дали ще останат Продължаваме промяна Демократична България като един общ субект. Давам само хипотеза. Но всъщност тези двата инструмента даваха на тази либерална градска общност, да го кажем така, един много добър бонус, който доближи дори ГЕРБ на последните парламентарни избори през април 2023 година. Аз не смятам, че ще случи някаква електорална революция, някакъв срив с Продължаваме промяната Демократична България, но тенденцията, към която се върви, е те да се затворят отново в своята общност. Тази общност на социолозите не е позната от последните 10 години, а именно това е общност, която наброява на избори около 350-400 хиляди души. Това е доста сериозен спад от изборите през април 23-та година, която имаха над 600 хиляди гласа. Но пак казвам, това по никакъв начин не означава срив и изчезване на този политически субект или маргинализирането му до някаква треторазрядна политическа сила. Това, господин Киряков, собствен провал ли е на Продължаваме промяната Демократична България или на нея и беше нанесен целенасочен, добре планиран и прицелен удар? По-скоро бих твърдял второто. Тоест, че наистина има основания да се мисли, че определени кръгове в страната, може би така наречен ченгеджийница, няма интерес от това, което предлагаха Продължаваме промяната Демократична България. Тоест, промяна на условията, в които трябва да оперира една демократична общност. И когато има такива групи хора, които не желаят подобна промяна, те действат с методите на бившата държава, сигурно да го наречем. Т.е. с ченгеджийски номера, с скандали, с снимки, с обвинения несъстоятелни или недоказани, или недоказуеми. Вероятно, това е една от целите, да се срине доверието, да се разцепи тази общност. Митко не е прав, че тази общност е само 300 000 гласа. Тук можем да говорим за много по-широка общност, която в годините се люшка между разочарование и очаквания и надежди, че нещо може да се промени. Тоест, тя може да нарасне до около 600 хиляди тази общност. 700 хиляди зависи от ентусиазма, който виждат в своите политически представители. Аз, когато говоря за общност, имам предвид една специфична политическа субкултура, от която тези хора са част.
Да кажем, пак казвам, това е либералната градска общност в страната. Тя не е само либералната градска общност. Тя е демократична общност, тя е проевропейска общност. Наречете така, аз говоря за тези хора, които са подкрепали преди време реформаторския блок, преди това Синята коалиция, сега Демократична България, които получиха този бонус в последните няколко години, който се основаваше на тези два инструмента за мобилизация. Но тази общност, самата тя, която и гласуваше и за реформаторския блок, и за Синята коалиция преди това, тя гласува за своите представители, понеже има принадлежност към тази общност много повече, отколкото да се влияе от успехите или неуспехите на тази общност в управлението на техните представители. Или от някакви разочарования. Тя гласува, защото се чувства част от тази общност. А не специално, че сега в момента е станал някакъв скандал. Затова казвам, ще се свие до там, но няма според мен да влезе по-навътре и да се направи някакъв пробив. Бихте отговорили на същия въпрос, който задавах на господин Киряков? Те ли се провалиха или им беше нанесен удар? То е комбинация от двете. Няма никакво съмнение. Те изиграха един много рисков ход. Много рисков ход, който беше преди 10 месеца вече, а именно да влязат в една такава сложна конфигурация. Това беше огромно предизвикателство, което е по силите само на много опитни играчи. Какво имам предвид? Беше им дадена цялата изпълнителна власт, или да кажем почти цялата, няма тук да упоменавам дали имал външен министър на ГЕРБ и прочее. Дори Демократична България нямаха представители. Говоря само за Продължаване промяната. И беше изградена конструкция на цялата изпълнителна власт, която лежи върху 36 народни представители, толкова имат Продължаваме промяната без Демократична България в Народното събрание. И съответно, ти носиш цялата отговорност за страната с 36 народни представители представителство. Това е огромно изпитание, в което не мога да кажа, че се справиха по най-добрия начин. Господин Киряков, днешните събития отговарят ли на въпроса защо не се разбраха преди вече месец или няколко седмици, айде така да кажем, двамата партньори? Има нежелание от страна на ГЕРБ и от страна на ДПС да се дава от това, което е овладяно през годините. Говорим и за институциите, в които са назначавани кадри на партия ГЕРБ през годините, в които тя управляваше страната. Говорим и за така наречените независими органи, в които също бяха наситени с партийни кадри. Главчев е от тази кохорта, да го наречем, назначени по времето на... Всъщност, той беше назначен от сегашната коалиция. Да, точно. Доколко си помня. Но той пак беше част от компромисите, които Продължаваме промяната Демократична България направи. Няма значение. Въпросът е, че ГЕРБ трудно се разделя с дял от властта. ДПС трудно се разделя с дял от властта. Проблема е, че Продължаваме промяната Демократична България го поискаха по много агресивен начин. Това от партия ГЕРБ. Да се разделят с част от тази власт, която им даваше сила, която им даваше финансови възможности, която им даваше включително и възможности да рекетират обществото. Сега, ще влезем още малко в този разговор, но тук е момента да включим журналистката Силвия Великова от Българското национално радио. Нейният ресор и позволява да коментира тази част, която опира до правосъдие и до криминалния сюжет. За да не употребявам онази дума, която употребих преди малко. Добър вечер. Добър вечер. Макар че правосъдие няма. Какво казвате? Няма правосъдие в този сюжет, който коментираме. Напротив, има отрицание на правосъдието. Какво виждате вие в случая с шефката на митниците и с главният секретар? За случая с шефката на митниците няма какво да кажа кой знае какво, тъй като всъщност този сюжет изглежда забравен. В момента ние коментираме едни снимки, едни пудели, едни пари и едни лични отношения, забравяйки, че става дума за дело за контрабанда, където би трябвало да имаме достатъчно информация какво се е контрабандирало. Когато говорихте за чингичийница с вашите събеседници, всъщност, ако използваме този термин, трябва да кажем, че българските институции участват в това. Тъй като по случая с главния секретар на МВР, ние видяхме
Защо България няма борба с корупцията на високите етажи на властта? Защото когато някой се почувства притеснен и му се обадят по телефона неговите познати от снимките, за да му кажат, че нещо се случва, той може да звънне на телефона на главния прокурор Борислав Сарафов, той да не му вдигне, след 3 минути да повтори обаждането и да си оговори среща с него. И на тази среща да си оговори статут. Затова няма борба с корупцията в България по високите етажи на властта. Виждате ли в тази история ясно очертани фактите? Не, защото не знаем цялата история. Знаем това, което контролирано беше допуснато до медиите през снимките, които безспорно стана ясно, че са част от телефона на един от обвиняемите. Между прочим, правен е вероятно в период, в който той е бил един обикновен гражданин като нас, тъй като няма данни той да има криминално минало, съдебни регистрации, т.е. към този момент той е бил просто един гражданин. Сега разбираме, че е имало съмнение с какво се занимава. Виждаме едни разпити, които вместо да са в съдебната палата, са в едни медии. И виждаме какво говори главният секретар на МВР, най-висшият представител на МВР, човек, който според Продължаваме промяната на Демократична България щеше да гарантира сигурността на изборите, обяснявайки, че всъщност от лоялност към Бойко Рашков е бил близък с тези хора. Виждаме как изглеждат нашите институции, които според конюнктурните си интереси, същите политици казват, че това е завладяната държава. Сега го видяхме наистина най-високо равнище. А виждате ли тук добри и лоши? Не. А какво, само лоши или сбъркани, или така хора, които са оплетени в един институционален проблем, от който няма излизане? Ми хора, които тези, които не са на позициите да ги наричаме институции, т.е. тези това семейство, баща и син, или този митичен Паскал, за който всички казват, че от 30 години се занимава с това, обаче той май също е с чисто съдебно минало, които са достигнали до институциите. Защото ако е вярно това, което разказват сега, включително и в специалната комисия, която беше създадена за да търси корупция и зависимости към Асен Василев, тези хора са кадрували, предлагали са кой да бъде сменен, кой да бъде сложен на друго място. Разбираме, че потвърдение на настоящия вътрешен министър, Асен Василев също е кадрувал. Така че няма бял никой. Виждаме хора, които очевидно, смятайки, че техният личен живот е скрит, са можели да правят каквото си искат. Да ходят на рождени дни, да си контактуват с хора, които би трябвало да разследват, ако са оперативни и интересни, или да обвиняват. Добре, айде да видим с тези снимки. Сравнително е ясно как са възникнали тези снимки. Единият от тези хора, баща и син, обича да се снима с известни хора. Това, това само неудачно хоби ли е, или е бъдеща застраховка? Каква е вашата версия? От гледна точка на ситуацията сега, може би е било бъдеща застраховка. Цитирам неговата приятелка или жена, която беше годеница, записана по една телевизия, която каза, той малко обича да преувеличава и да се хвали. Може и да е така. Но това какво променя в картината, че главният секретар на МВР получава скъп часовник, че може би ходи на техни разноски в скъпи хотели, че е готов в разстояние на няколко часа да си подаде оставката срещу статута на анонимен свидетел и след това да я оттегли, за да може да бъде атакуван Сарафов пред прокурора, който разследва главния прокурор. Това не променя нищо от констатацията, че на високи позиции имаме хора, които не са за тези позиции. И това не се отнася само за главния секретар. Най-вероятно, ако някога научим цялата истина, може би ще стане ясно, че и други хора са се срещали с тези хора, посещавали са техните купони. Въпросът е, че в момента интереса сочи да бъде компрометирана конкретно тази политическа сила. И тя с така бетонната си защита зад главния секретар даде достатъчно основание това да изглежда основателна атака.
още веднъж за снимките. Какво ни казват те, когато видим това кученце, което носи пари или там застава сред парите и след това се появява до различни лица? Каква информация е тази и какво означава употребата на тази информация? Не. Това е начин на същинския разговор какво се случва, да бъде изместен в тази така клюкарско-ниска част, сфера. Аз казвам, за мен същинския разговор е какво прави един човек, който много вероятно скоро да стане обвиняем в кабинета на ИДЕ, главния прокурор, какво правят разпитите му в медиите, какво прави разпита, между другото, на бившия министър на електронното управление в медиите, защото вие спомняте ли си, че една от причините с глобката да не стане беше, че ГЕРБ и ДПС бяха казали твърдо не да се либерализира, хайде така да го кажа, следствената тайна. Но то няма никак... Тя всъщност ние виждаме. Следствена тайна няма. Всичко е изпратено на тези, които трябва да го получат. И също да кажа още нещо, понеже говорихме за институциите. Виждате ли колко няма никакво значение дали служебния кабинет се назначава от президента или се избира от Народното събрание? И първия кабинет на Радев започна със смяна на шефове на служби и с ревизии. И току-що по новия начин назначен кабинет на Главчев започва със същото. Със смяна на шефове и с ревизии. Да, по новата конституция Борислав Сарафов е шеф само на Върховната прокуратура. Би трябвало той да няма никакви правомощия, да няма никакъв досег до дела, да няма никаква какъвто и да е досег до хора с дори свидетелски статут. Но никой не отрича, че тази среща се е състояла. Тоест, какво искате да кажете? Че важното са не законите, а хората ли? Важно, законите са важни, но най-вече най-важни са хората. Да, за мен това е. Само, че лошото е, че хората ги избират, тези, които пишат законите, а те пишат законите така, че на тези позиции да отиват такива хора. Сега, нали знаете, че идва един тежък въпрос? Че могат ли да се намерят други хора наистина? Да, тежък е. Между другото, сигурно много хора почтени и честни са минавали през това да кажат дали биха се наели с нещо такова в тази държава и в това и състояние. Сигурно има. Може би, ако политиците, това малко звучи утопично, направят няколко крачки назад и наистина допуснат експертите, биха окуражили тези хора в съдебната система, които са почтени и искат промяна, да излязат напред. Но към този момент няма никакви сигнали, че тези хора ще бъдат оставени да бъдат свободни. Само приключвам. Не, не, няма. Какво стана с нотариуса, с Пепи Еврото, с проблемите на съдия Цариградска? Мисля, всички забравихме за това, нали? Ето, тя искаше да говори. Още един тежък въпрос идва тук, понеже вие задавате този риторичен въпрос. Има ли обществото уши да чуе и очи да види нещо повече от образите, от пуделчето, от банкнотите, от... От СС-клуба, само като СС-клуба, да. Не като място, в което се търгува правосъдие? Ами очевидно не. Очевидно не. След като за него няма проблем, че отваряйки телефона си вижда тези снимки, коментира ги, прави колажи и мемета, но не се замисля какво говори за тази държава факта, че тези снимки са в телефона му. Или че някакви хора години наред са търгували с съдбата ни, с дела, но там интересът спира до това, какво се е сервирало в джуджетата, какво е имало в СС клуба и битка между кои лобите е всъщност разриването на тези два кръга. Нека да изгледаме едно интервю, после ще направим заедно големите изводи. Ако е възможно, разбира се. Петър Георгиев разговаря с малтийския журналист Матю Галиция. Той е син на журналистката Дафне Галиция, която разследваше корупцията в Малта. И за това беше убита. Нейните разкрития разтърсиха Малта. Убийството й разтърси света. През 2017-та колата на Дафне Каруана Галиция беше взривена на метри от дома й.
Със своите разследвания, една от най-известните европейски журналистки разказваше за корупцията в родината си. Тази корупция отне живота й. 7 години по-късно семейството й продължава битката за справедливост, а Матю Галиция ръководи фундацията в памет на своята майка. Каква беше майка ви като журналист? Тя не търпеше натиск. Просто нямаше как да я накарат да замълчи. Такава се е родила. Най-много се гордея с нея заради това. И ето, корумпираните, които тя разследваше, трябваше да прибягнат до бомба. Какво си спомняте от онзи ден? Работех с майка си, бях се прибрал в Малта, за да й помогна с разследване за приватизацията на енергийния сектор. По това време банковите й сметки бяха замразени заради съдебни процедури за клевета, заведени от министъра на икономиката. Имаше среща в банката и трябваше да излезе от къщи. Тогава я видях за последно. Чух експлозия, изтичах навън. Всичко, което последва от тогава насам, беше абсолютен кошмар. Получихте ли справедливост? Не, още не. Делата още вървят. Убийците са осъдени, но съдебният процес срещу поръчителя още не е започнал. Както и срещу хората, доставили бомбата. Семейството ми, както и голяма част от малтийското общество, търсим пълна справедливост. Не само за убийците, но също и за корупцията, която доведе до смъртта на майка ми. До сега не сме я постигнали. Защо журналистиката е под обстрел? Защото журналистите останаха последната преграда пред организираната престъпност. И тук нямам предвид само мъже французи с златни ланци. Говоря и за висшестоящи държавни служители, както и за директори на важни предприятия, които работят с престъпни групи. Каква е рецептата им за успех? Овладяват прокуратурата, съдебната система, полицията, управляващите и опозицията. Така стават неразделна част от властта, но журналисти като майка ми не могат да бъдат купени. Затова убийците не се занимаваха да взривяват полицай, прокурор, съдия, премиер или опозиционен лидер. Тези хора или вече са им били в джоба, или са били наивни, или мързеливи. Просто не са си вършили работата. Някои казват, че със своите разследвания Дафне Галиция си създала врагове. Но синът ти не харесва тази дума. Ако кажете врагове, излиза, че майка ми е била като Дон Кихот и е тръгнала на поход с единствената цел да търси противници. Не, тя просто вярваше, че има дълг към своите читатели. А това значи, че когато научи за корупция или организирана престъпност, трябва да го оповести по отговорен начин. Майка ми само изпълняваше дълга си. И ако си е създала врагове по този път, вината е била на малтийското общество или на престъпниците, а не нейн. Цената на свободното слово обаче може да бъде висока. Обекти на разследвания често завеждат скъпи искове, които източват ресурсите на репортери и цели редакции и правят работата им невъзможна. В София, по покана на Асоциацията на европейските журналисти, Матю Галиция разказа за новия закон на Дафне, одобрен през февруари от Европейския парламент. Той ще осигурява по-добра защита срещу така наречените дела шамари. Това е огромен проблем там, където има слаба демокрация, силно организирана престъпност, корупция или други слабости в системата за наказателно правосъдие. Мисля, че Малта и България заемат последните две места в Европейския съюз по продължителност на производствата. Ето на тези места шамарите поникват на плодородна почва. Делата шамари ново явление ли са? Не, не са. Новото е, че имаме име за тях. Шамари нарекохме делата за клевета, които различни хора водеха срещу нея. Към момента на убийството й бяха общо 48. Вие самият сте работили по международни журналистически разследвания, като досиетата от Панама и досиетата от Рая. Когато ги публикувахте, бяха голяма новина. Но промениха ли всъщност нещо?
Целта на повечето журналисти не е работата им да доведе до последствия. Целта им е да разкрият истината. А после каквото стане, стане. Но ето, майка ми разкриваше корупция след корупция по високите етажи в Малта. И абсолютно нищо не се случваше. Само се увеличаваха атаките срещу нея. Това е изключително опасно. Изолиран си, животът ти е застрашен. Накрая гласът ти ще бъде заглушен. Това искат престъпниците във властта. Затова вече не съм толкова наивен за журналистиката. Тя трябва да върви ръка за ръка с положителни промени. Но това не е отговорност на журналистите, а на обществото. Ако сте обикновен гражданин и ден след ден четете за корупция, ваш дълг е да говорите за това. А ако сте политик, имате още по-голям дълг. Политиците, които мълчат, съдиите и прокурорите, които не използват силата на службата си, провалят своето общество. Има ли общества, които просто не могат без корупция? Не, категорично не съм съгласен с това. Корупцията не е в кръвта ви, не е в гените ви. Не се раждате корумпирани. Това е продукт на системата, която обществото изгражда. Ще дойде момент, когато ще трябва да изберете дали искате да живеете така или не. Точката на пречупване. Коя е тази точка на пречупване? В Малта беше убийството на майка ми. А за българите... Вие ще трябва да решите. Искате ли да стигнете такава точка, да убият някого? Или искате да поемете нещата в свои ръце? Как изглежда Малта без майка ви? За мен като празно място. Трудно ми е през цялото време. Нашата организация търси справедливост за нея, но също иска да подобри върховенството на закона и да подкрепи разследващите журналисти. От една страна, след смъртта на майка ми, Малта изглеждаше като извънземна територия, която не познавам. Но от друга страна, и аз като нея мразя да се давам на мутри. Не искам да ги оставя да победят. Майка ми никога не се предаваше, така че и вие не дейте. Разбира се, това важи единствено, ако правите нещо хубаво. Ако сте престъпник, бих казал, откажете се и се предайте. Въпросът, който прозвуча в интервюто е как обществото се отнася към корупцията. Дали е готово да осъди, независимо откъде идва, или само вижда корупцията на другите, не? Първо. Точно това си мислех, когато слушах защо неговите думи, че трябва да се възмути обществото, като, когато види корупцията. Когато ежедневно политиците се обвиняват в корупция и когато всъщност виждаш, че го правят като част от политическата игра и когато виждаш, че институциите, които трябва да разследват тази корупция и разследват само когато трябва да я разследват, няма как да очакваме обществото да се възмути. И да, много важно е да разберем коя е нашата точка на пречупване. Надявам се да не е убийство на журналисти или на високопоставен представител. Надявам се и аз. Но същия въпрос, господин Киряков. Обществото какво вижда? Имаше една шега, че корупцията е далавера, в която не участваме. Но не искам да се шегувам точно по този въпрос и не искам да звуча цинично. Искам да разберем къде е точно проблема. Каквото и да вижда обществото, резултата винаги е някакво разочарование. Защото енергията, която генерира от това общество, от виждането на някакви скандали, се разпилява някъде във времето. Тя си намира представителство. Това представителство с времето разочарова тези представители, тези хора, това общество, това гневно общество. И отново започват това търсене на нови представители, на нова надежда, на нов месия или както и да го наречем. За да може да се постигне тази справедливост, която обществото иска. Обществото я иска тази справедливост много години. И няма получава тази справедливост. Аз съм отчаян от това интервю, което видях, защото много от нещата, които виждам, се случват и в България. С един малък нюанс. Тук истината излиза. Но излиза не заради някакво журналистическо разследване, а заради скарване между някакви кланове вътре в този политически, икономически, финансов елит в страната.
Това е също един огромен проблем за България. И той трябва да бъде решен някога. И се надявам наистина обществото да реагира. Дали на тези, дали на следващите избори. Въпреки, че не съм оптимист. Господин Ганев. Аз смятам, че проблемът в някакъв смисъл и по-дълбок. Смятам, че той е културен. Тук говорим за културен модел. Той е на една по-скоро южна култура, европейска. И на една източна, в която България е част и от двете. Представете се само от колко години има правова държава България. И въобще в източната част на континента, или поне, айде, нашата югоизточната. Османската империя е била правова държава, комедия, нали? Да кажем, че сме градили правова държава след освобождението, много спорно, ако това може да наречем правова държава. За социализма също. Айде сега да се пренесем в северо-западната част на континента. От колко години има правов ред в Великобритания? Или в държавите от немското семейство? Или в скандинавските държави? Аз не съм оптимист, че с конституционна реформа, с промени в определени закони, ще направим някаква революционна промяна. Никой не трябва да очаква подобно нещо, защото ще остане разочарован. Но все пак, това са стъпки в правилната посока. Но ще минат поколения, десетилетия и поколения, за да ние да може да се доближим до тези общества, които в момента даваме като пример. Няма да стане отведнъж. Просто защото има в тези държави, които споменахме като пример, натрупване на правов ред, какъвто ние нямаме за жалост. Не го и трупаме. Може ли само да си открадна една минута и да ви кажа защо всъщност нямаме усещане, че някой се бори с корупцията? Само си представете, сглобката се беше сглобила две. Можем да се обзаложим всички тук. Не. Друго исках да кажа. Дали щеше да има този скандал в митниците? Съмнявам се. Дали щеше да има комисия за турски поток? Съмнявам се. Разбирате ли, че в България проблема е това, че един проблемен корупционен скандал се слага на масата и се изследва, тогава, когато трябва да удариш опонента. Спомням си, някой беше питал ППДБ дали по време на преговорите с ГЕРБ е станало дума за турски поток. Отговорът е бил, нека първо да видим какво ще стане после. За това става дума. Една кратка прогноза от политолозите, как това ще се излее в изборите. Всичко това. Ще продължи вероятно до края на изборната кампания този модел на облъчване на обществото със скандали. Но това, пак, както казах в началото на разговора, не е нещо ново. Проблем е, че ще произведе вероятно ситуация, в която може да стигне до нови избори и до поредица от нови избори. Защото не виждам за сега перспектива след това сериозно скарване между двете основни политически сили, те да седнат на маса на преговорите и да постигнат някакъв компромис в интерес на обществото, в интерес на държавата. Димитър Ганев. Ще продължи една тенденция, която наблюдаваме от вече две години и половина, а именно на все по-спадащ интерес към изборите, отбелязвайки на последните два парламентарни избора най-ниската избирателна активност от промените на САМ. Социологическите проучвания в последните няколко месеца потвърждава, че тази тенденция продължава. Сега, изборите, че са 2-1, вероятно ще мотивират част от хората. Не смятам, че ще отидем към много по-висока активност, но всичко това води до дистанция от изборния процес. И натрупане на протестен потенциал за наказателен вот в пространството. И както някои се шегуват сега тук, чакаме Горския да дойде да измете. Кой е Горския, не можем да кажем. Но това, което с категоричност може да кажем, когато гледаме данните, е, че има много висок потенциал на наказателен вот. Кога, къде, кой ще го реализира, вече предстои да разберем. Тук е социологът професор Георги Фотев, един от най-големите ни доявен на българската социология. Добър вечер. Добър вечер. Защо българската политическа криза не иска да свърши, професори? В живота на човека и на обществото поставянето на действителния проблем
е много пъти трудно, много пъти много трудно, много пъти отчаиващо трудно. Ние трябва да сменим начина, по който се говори в публичния форум на обществото. Тази криза е дълбока. Аз бих казал страшна. Обществото ни по начина, по който върви, отива в пропаст. И няма какво да си затваряме очите и да говорим неща, които са толкова банални, че са отчаиващи. Какво трябва да се види? Виждаме една прокуратура, която е ужасна. Виждаме съд с тези тук, какъв беше там? Специализиран. Този случай с нотариуса, с еврото и така нататък. Това са ужасяващи неща. Това са ужасяващи неща. Това са част от тази реалност. Виждаме и други неща, за които трябва да говорим. Аз ви препоръчам, освен тези измервания, които правите, не само на теб и на иначе много добри професионални социологи, има нужда от сериозни социологически изследвания. Оставете ги тези измервания. Отговорете на въпроса, нали? Това се отговаря по определен начин, защо е толкова голям дела на негласуващите? Защото в уреденото общество това не е проблем. В демократичното общество това не е проблем, тъй като то е толкова стабилно и ясно, че тези, които не гласуват, просто нямат никаква тревога, че нещата могат да се... Аз искам наистина един голям въпрос да ви задам. Да. И то е дали българското общество има проблем да различи добро от зло, професоре? Вижте, ще тръгна от там. Сега често пъти се повтаря, не говорете тези неща за съдебната система, за прокуратурата, защото има много добри съдии и прокурори. По подобен начин се говори, нали, за лекарите и така нататък. Разбира се, че има. Има възхитителни съдии и прокурори. Възхитителни. Но откъде на къде те трябва да носят отговорността за това? Оставете го това мислене. Вниманието трябва да се съсредоточи точно в този, който носи отговорност. Има трудни въпроси. Когато гледам каква част от обществото подкрепя или отива да гласува за референдум за еврото, това всички смислени хора трябва да го изпитват като голям потрес. Тези хора не са виновни. Тези хора и за огромно съжаление грамадната част от българското общество е останало с неразвита демократична и политическа култура. Всеки избор на тези избори, които се правят, трябва да има главната грижа за това как да се развива политическата култура и демократичната на народа. Какво става сега? Смислените хора не знаят защо се провали, защо правителство на Денков капитулира. Нема не се знае това. В страната ни са необходими реформи. Ортега и Гасет казва, реформа означава смяна на формата. Това не е някакви такива козметични работи. И тук трябва да е съвършено ясно защо падна това правителство. Няма боричкане на едните. Идват едни хора, които искат да правят реформа. Сега аз съм последният човек, който тук може да ме свързват и решил да прави пропаганда. Аз съм абсолютно против това. Идват едни хора, които искат да правят реформа. Искат да реформират съдебна система, там прокуратура и така нататък. Как става това? Това не може да стане в тази страна без промяна на Конституцията. Но след това и какво? Следващото нещо е да се направи цял корпус от закони. Направиха го това и се отива
то там още няколко стъпки да се направят, за да се променят други институции. И тук край. Кой е противник на реформите? Не е ясно това. Защо ни се казва това? Аз смятам, че е повече от очевидно. Сега, ай иска да започна от по-други неща. Всички тези проблеми, като казах за действителните проблеми отиват много надалеч. Извърса се епохална промяна в света. Човечеството, поради ускоряването на социалното време, което означава непрекъснати промени, и поради нарастващата комплексност на обществото, се изправя пред проблеми, на които няма отговор. Значи и тук ние сме необходими да се мобилизираме в висша степен, да можем да го описваме. Ами ето, вие точно това направихте. Вие бяхте председател на консултативния съвет по подготовката на външнополитическата стратегия, една инициатива на Мария Габриел. Може ли тогава можем да си представим бъдещето на фона на това, което говорим? В тази работа говореха много широк кръг. Аз бях председател на един консултативен борт, се казва. Какво да. Оттам от съвета. Много съвет, нали, от много експерти от различни области и така нататък. Аз се ангажирах без никакво колебание, защото имало е епохи и общества, в които изобщо не е била нужна външнополитическа стратегия. Имало е общества, когато е необходима да е писана и да не е публична. Както се прави военните стратегии, тя думата идва от войните, нали? Но тук се прави една стратегия, където бяха въвлечени много широк кръг експерти и специалисти. След това много големи кръгови от обсъждане. Замисълът е да се обсъди в Министерски съвет и в парламента. Това, което бих казал, това трябва да бъде повод за поставяне и за разискване в обществото, в големия форум на обществото, на фундаментални проблеми на нашия свят. И защо е важна тази стратегия? Защото тук не може да бъде без няколко характеристики на епохата, но нямаме време за това. Защото ние, света върви от турбуленции към турбуленции. И в такова състояние е много опасно едно общество да направи ходове, които трудно се променят после. Затова е необходима такава стратегия. Тя трябва да бъде открита, защото в нея трябва да участват всички. Политическите решения, това искам да кажа тук. Всяко политическо решение е колективно обвързващо, следователно. В сферата на политиката не може да има места, които да не са прозрачни. Аз все пак да кажем нещо и за миналото, защото наскоро излезе вашата автобиография «Моите мемуари». Вие се връщате към дългата нощ на комунизма, да използвам още едно ваше заглавие, на друга ваша книга. Сега читателят ще разбере колко бил труден вашия живот. Син на невъзвръщенец, човек с опозиционно мислене още тогава. Но разбирате ли обаче онези другите, за които този период е бил светъл ден? Или се обръщате само към половин България? Аз съм написал много книги, но тая много особена книга. Даже мои приятели казваха, кога ще бъде представене. Тук казах, няма да има представене и аз няма да присъствам. Но това, което е тук много важно за мен, че някой от читателите, когато четат, са намерили себе си. Това означава, че има смисъл от написването на тази книга. Защото какво е човека? Това ме интересува в целия ми път. Човека, това е света на човека. Човека, това е света на човек. Аз реших да напиша тази книга, защото когато хората я четат,
да видят какъв е бил този свят. Когато аз, това е свързан с сюжет, съм съзърцавал автопортрета на Рембрандт, аз се улових, че всъщност съм гледал света на Рембрандт. Когато четях изповедите на Августин, всъщност съм гледал света на Августин или на Жан-Жак Русо. И това е смисъл. Аз не съм важен. Аз не съм важен, но е важен този свят. Мога ли само една дума да ви помоля за финал? Защото вие казвате накрая, че истината е първа и последна. Но какво е истината днес, в който всеки в своя профил твърди, че я знае? Имам един убийствен аргумент срещу релативизма без граници. Този аргумент е следния. Детето не може да се роди преди майка си. Има абсолютни истини. Те са малко са достъпните за човека истини, но има такива. От това е ключа към разбирането на друго. Най-красивото нещо е, че хората са много различни. Най-красивото нещо на този свят, на човешкия живот, че хората не са на едно и също мнение. Аз казвам в едно от чудовищните ми книги, там, понеже 1000 страница книга е чудовищна, значи там казвам често, че няма единен и монолитен свят. Сега, цялата работа е в този свят да обичаме хората, защото който не обича, не може да разбира другия. Една дума от всички накрая. Ако всеки има своя истина и няма това, за което каза професор Фотев, все пак за нещо, за което да се разберем, може ли да има политика, може ли да има общество? Една дума накрая. Естествено, че не. И няма как да има само една истина. И истината, както каза професор Фотев, е да разбираш другите и да приемаш, че някой мисли различно от теб. Точно така. Да разбираш не означава да се съгласяваш. Да. Господин Киряков. Ще използвам една много популярна реплика в България. Всеки сам си преценя. Това е истината в политиката. Господин Ганев. Струва ми се, че в последното десетилетие и малко повече, като че ли феномена на социални мрежи само задълбочава този ефект. Защото ние смятаме нещо за истина и започваме все повече да харесваме неща, които във Фейсбук кореспондират на нашата истина. И по този начин алгоритмите на социалните мрежи започват да ви затварят в едни балони, а тези балони започват да стават със все по-дебели стени. Това не е рецепта за това да разберем отсрещния. Не. Позволете ми само. Първо, не е нещо, което изглежда зашеметяващо. Политиката е една от най-висшите човешки дейности. Смисъла на истината беше казана в този толкова вълнуваш репортаж за убитата майка на този млад човек. Защото тя какво търси? Тя търси истината. Има смисъл да се търси истината, само истината, каквото и да струва това. Наистина е така. Ние завършваме с една любопитна история. България наистина стана световен шампион по избори, както се каза тук. И някои вече се питат как да се подобри процесът. Такъв е случай с ямболски изобретател Георги Ампера. Той е готов с изобретение, на което, цитирам, на изобретенията вече им викали стартъп. Гледайте репортажа на режисьора Николай Василев. От 10-12 години съм пенсионер. Преди това съм бил учител в продължение на 40 години и 3 месеца в едно и също професионално училище. Два пъти съм класиран като учител на годината в системата на професионалното образование. Изобретател съм. Сега на изобретението е викав стартъп. И едно от последните, по които работя, това е във връзка с изборите за замяна на старата интегрална бюлетина с интелигентна бюлетина.
В минало време се е гласувало с боб, различни цветове бобове и по този начин се е извършило подбора на, на най-способните, най-желаните хора. Във времето това нещо се усъвършенства и основното вече, което когато започна, има графика, нали, започва да се печати, тогава вече започва да се печатат и бюлетини. Главно с образа на хората, а постепенно с нарастването на броя на кандидатите започва вече да се изработят бюлетини с друга система за информация и показване пред хората. Проблемът на старата интегрална бюлетина е този, че тя е дълга като един шал, 60-70 см. И когато има избор само примерно на президент, на европейски представители, на президент, а когато сега ще се състоят изборите, примерно в София, трябва да готова с 4 бюлетини. 4 бюлетини по 70 см, как ще намери да се избере човека? Как ще ги огъня? Как ще ги сложи в плик? Моята алтернатива на избори състои в следното. Избирателят подава личната карта на служебно лице, че има право на глас, то проверява по списък, че наистина има и остава документите. Тогава отива до едно купче, сам се взема бюлетината за кмет и общински съветник и е подава на служебно лице, което поставя под камера и всички на монитора в залата, извън залата, виждат, че е чиста. Тогава служебното лице започва да я кодира графично, за да може, когато отиде в откритата изборна клетка, да върне същата бюлетина, а не предварително, както е до сега, да има попълнена, просто да я подаде и по този начин да се получава купуване на гласове на личен и корпоративен избор, което е недопустимо и абсолютно невъзможно да стане по моята методика. Същественият момент в моята иновация е как да се направи така да се кодира бюлетината, че да няма размяна. Докато примерно при интегралните има нанесени някакви цифри, отрязват ги, връщат ги, никой не ги поглежда дали отговарят, защото те са ситни. Изобщо трябва с лупа да ги откриеш. Докато тук става много лесно. Цифрите са големи, списъка на голям формат е голям, лесно се виждат и номерата, и имената, отдолу кодирането. Така се прави, даже изкуствен интелект не може да го възпроизведе. Тази бюлетина многократно се ме поръгала в пенсионерския клуб в Дражево. Що мине пенсионери, веднага усещат за какво става дума, няма смисъл да говорим повече. И затова аз предлагам сега в изборите, които нека да изберят няколко секции, след като превърши избора с интегралната бюлетина или с машината, да поканим хората да попълнят тази бюлетина. Те ще кажат най-добре коя става и коя не става. Колкото повече избори, толкова повече иновации. Казвам го, защото е модно да се завършва с добри новини. Така че Панорама завърши, но вие не сменяйте канала, гледайте филма на Теодора Гатева за беларуската опозиция. С вас ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.